Европа сутрин в 7.10. Слушате ни на 105,6 за района на София. Вероятно добре знаете, че всичко свързано с младите хора трябва да ни е важно. Затова сега по важни теми, свързани с младите хора, ще коментираме. В студиото за тази цел е Ангел Игнатов, председател на Сдружение Български кариерен форум. Добро утро и добре дошли. Добро утро, благодаря за поканата. Добро утро и на вашите зрители. Сега вече за седма година ще ви е тази, в която организирате вашите форуми, кариерните си изложения за български студенти, обаче зад граница в чужбина. Седем години, това ще рече немалък опит в тази област и насока. Имате солидна база за сравнение. Какво ще ни кажете за интереса за тези наши млади хора, които са зад граница към подобни инициативи? Да, както казахте, за седма година правим кариерните изложения. Започнахме в Великобритания през 2013 година в Лондон. Били сме в Единбург, в Германия, в Франкфурт и Берлин. И през годините факт е, че интереса към тази тема за връщане в България и като цяло професионалната реализация тук, кариерни възможности, става все по-интересна за младите хора, което... Точно това акцент, извинявайте. Да. Всъщност, вие работите в посоката да предоставите опциите и вариантите на младите хора, които учат и завършват в чужбина, да се върнат и да се реализират у нас. Да, точно така. Опциите и вариантите и като цяло информацията по тази тема, защото той е нормално много хора, като заминат зад граница, да приоритизират това да се установят там, да учат, да работят. И се случва дори понякога от само себе си да загубиш връзката с родината и ние се стараем да всъщност да предоставим като начало информация на хората там, че всъщност България е едно място, където възможности за реализация има. Казвате, че интересът се повишава. Имате ли си статистика по колко посещаемост има в тези форуми? Примерно да кажем, и това означава ли, че все повече млади хора се замислят наистина да се връщат и да се реализират у нас? Според нас точно това означава, че всъщност вече хората почват да мислят в тази посока, а може би забелязват, че всъщност възможностите растат през годините и затова прави ни впечатление, че вече по около 200 човека присъстват на събитията, които организираме, което за нас е много. В смисъл, това може би на вас няма да ви стори като огромна бройка на база на хората, които живеят в съответната държава, но факт е, че за нас това означава всъщност достатъчен интерес и ние всяка година се опитваме да достигаме до повече хора и затова и резултатите така ни се получават. Това е доста сериозна амбиция, която сте си поставили като задача, да предоставите възможност на студентите да изберат един по-добър вариант. Защото в крайна сметка всеки един млад човек се ориентира там, където ще има по-добра възможност за ориентация, за развитие. И любопитното на мен е как така се убеждават или как вие помагате в тази посока на база на какво? Какви са опорните ви точки? Опорните ни точки са всъщност да предоставим една обективна представа за ситуацията в България, защото в крайна сметка не може да, положението не е черно и бяло, но то не е черно и бяло навсякъде. През годините вероятно се е насъдила една представа, че в България нещата не се получават много добре, има някакви фактори, които спират развитие и така нататък. Но и всъщност... Това е нормално. Напоследък знаете и статистиките, които се появяват дори от евростатите, на какви места ни нарежат. И нормално един човек, който погледне, штракне в компютъра и веднага му излизат такива информации. Да, точно така, но пък факт е, че инвестициите в България през последните години нарастват, български компании се развиват, чуждестранни компании отварят офиси в България, което само по себе си носи страшно много възможности за развитие, особено в една среда, в която сега се заражда такава култура, такова отношение към бизнеса. И това е всъщност момент, в който младите хора зад граници биха имали възможност да се развият, да разгърнат потенциала си тук на, както се казва, върху един бял лист хартия. Какво ви прави впечатление? Какво е водещото, основната мотивация да предприемате една такава стъпка?
Водещата мотивация е точно добрата възможност за развитие. Какво означава добра възможност? Това е съвкупност от фактори, свързани с това, като започнеш да работиш, да можеш да се развиваш бързо, това, което правиш да е интересно, разнообразно, да ти помага да се развиваш в смисъл на това да учиш нови неща, докато работиш. И не на последно място и присъства и финансовия фактор, който през последните години също така е достатъчно, започва да става достатъчно привлекателен за младите хора. От другата страна, бизнес, той как присъства на тези ваши форуми? Увеличава ли си неговото присъствие? Какво имат те като желания, като изисквания, като възможности, които пък предлагат? Да, точно така. През годините също интереса от страна на бизнеса също расте. Например, в изложението в Берлин, на което проведохме тази година, миналата пролет, имаше рекорден брой компании 34. Това ни говори, че всъщност бизнеса също осъзнава необходимостта да търси кадри и в чужбина. Както знаете, също има статистики, че в България кадри липсват и компаниите всъщност сами усещат, че трябва да започнат да мислят по-интересни начини за подбор на кадри, да предлагат по-привлекателни условия и хубавото е, че те всъщност вече са достатъчно гъвкави, за да се съгласят да търсят активно и хора зад граница. А бизнесът какво го мотивира да се спира на наши студенти? И предимно чужди компании ли присъстват на вашите форуми? На форумите присъстват както български компании, които се притежават от български собственици, така и клонове на международни компании, но факт е, че така иначе чуждите компании са повече в България, няма какво да крием, но това са компании, които всъщност тук развиват свои продукти, свои услуги, така че това, което пред те предлагат е достатъчно атрактивно. Кога започвате тази година и с какво? Къде? Тази година започваме кариерните изложения на 9 март в Лондон, в българското посолство. След това сме в Кьон на 13 април и в Мюнхен на 11 май, като предстои да финализираме и място на събитието в Нидерландия. На финала на нашия разговор, един много интересен момент сега, казахте и Лондон. Много погледи от Европа са насочени точно натам. Брекзит. Всички ние чакаме да разберем какво точно и как ще се случи този проточил се доста време вече развод. Брекзит. Ако е твърд, положението не е много розово, включително и за студентите. Към този етап какво можете да кажете като съвет на младите хора, които са вече там или пък имат някакви амбиции, насочват се? По официални данни от страна на британското правителство, правилата за пребиваване и образование на студенти от Европейския съюз в Великобритания ще останат непроменени до 2020 година, което означава, че хората, които в момента учат там или ще отиват да учат до учебната година, която започва 2020, ще могат да се възползват от същите условия за кандидатстване, същите такси. След това, както казахте, много зависи от това каква всъщност стане договорката между Великобритания и Европейския съюз. Към момента нищо не може да кажем по тази тема. Като съвет, да, както казах, все още може да бъдем спокойни. След това вече просто наистина е въпрос на възможност, на желание на това българските кандидат студенти какво решат да правят. Това означава ли, че вашите подозрения, лични усещания, разбира се, младите хора при неблагоприятно развитие на ситуацията по Брекзит ще се ориентират в друга посока и Лондон ще загуби в това отношение? Възможно е. Както знаете, в момента много български студенти заминават да учат в чужбина. Великобритания към момента е една от топ дестинациите. Такива са Германия, Нидерландия също в рамките на Европа. Някои скандинавски държави също се засилва интереса към тях. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме да следим какво правите. Аз благодаря. Ангел Игнатов, председател на Сдружение Български кариерен форум. Гост на Европа сутрин.